Мантия где это пусто? Той затваряш такова. Затваряш такова. Да, направо дал гаш, той там все кури. Той там къде виж моите жилетки къси. Ей това вече къси. Дадат флага е. Аз ще дам гаса. Да, тежката газ. За море ми си точно един час. Последен завой. Почва. Зелен флаг има всички участници и точно в този момент започва лъсна надпревара между всичките. Имаме атака срещу палата на първия завой, да видим кой ще спре първи и кой ще влезе. Кой ще влезе и кой ще излезе от завоя? Според мен този флаг е като маркетинга. Начало на класацията е Бира и Кембе, черната е Трикса, следвана от червения Опел. Ето е в БМВ вече горе. Ти ли ще вземаш? Черно. Ще влизаш в ретрите.